Така хора, сега сме тук пред нас. Абонирайте се за канала на Кристиян Карафезиев. Абонирайте се, ще оставам канала долу в описанието. Абонирайте се, моля ви, за нас. Сега Тео, където аз работам и за неговия канал и за моя. Това е Тео. Гучи. Не му обръщате внимание. Където ме каза само да работам аз за неговия канал, защото той ми е дал паролата и аз му работам, сега съм в неговия канал. Ако може да се абонирате за моят канал, ако стигнем 10 000 абоната и на това видео, ако стигнем 1000 лайка, колко лайка? Хора, пише долу в коментарите. Първият, който напише, колко лайка иска да стигне това видео. И като напише лайковете и пише аз съм първи, и който пише, че аз съм първи, аз ще разбера кой е първия и ще кажа на другото видео колко лайка да се бере. То може ще е на Майнкрафт. Знам дали ще е на Майнкрафт. Ама може, пишете в коментарите. Сега сме тук сме и освен да ходим на главната улица хора. Там има куча, по-добре да идем надолу. Ти. Логни. Не му обръщайте внимание. Както ви казах, абонирайте за моят канал. Кочо, котката ми писа. После малко яба. Кочо, маце, елама кайчима, елама. Гея неща да дойде, вижте, седна е там. Обикая миличката ми тя. И я каю. И оставете един лайк за котката. Всеки човек, който изгледа това видео, искам да сложи един лайк. Абонирайте за моят канал, само моя. Кристиян Карафезиев, не за Тео и Крис. Абонирайте за моят канал, не му обръщайте внимание. И викам, и пишете долу в коментарите колко лайка да се... За двата, за Крис и Тео, и за Крис Карафезиев. И абонирайте се и ще спирам видеото и пишете в коментарите колко лайка искате да съберем на това видео. Първият, който напише, не го избира. Чао!